Brainstorm Consult отпразнува своята 10 годишнина. Благодаря ви, че сте с нас. От фирмата са горди, че преди 10 години са започнали с един малък екип, за да достигнат до десетките служители и стотиците български и международни клиенти. В началото бе счетоводството. Това беше мисията, на която се посветихме в началото. Това е двигателят на нашите дейности – да помагаме и да улесняваме работата и живота на нашите клиенти. Рожденият ден на Brainstorm Consult уважиха много техни клиенти и приятели. Запознах се с фирмата преди 7 години. Още тогава познанството ни се превърна и в приятелство. Доволна съм, защото са изключително толерантни и компетентни и изключително лоялни. Преди 10 години за счетоводния софтуер Mirage фирмата печели златен медал на Пловдивския панаир. Brainstorm Consult вече са представители на международната аудиторска компания UHY.